всъщност са договорени, те са предоговорени, наддоговорени на 111%. Сигурно една част от тези пари ще бъдат загубени, макар и една малка част. Това се случва на всяка една страна, членка на Европейския съюз, но така или иначе това са значителни средства, които вече влязоха и постепенно влизат в българската икономика. Още 2 милиарда и половина са парите по програмата за селските райони, морско дело и рибарство, по програмите за трансгранично сътрудничество с Македония, Турция и Сърбия. Те са в размер на 70 милиона евро за тези години и близо 90% от тях също са договорени. Какво предстои в следващите 7 години? България ще разполага с ресурс, който надхвърля 15 милиарда долара за тези 7 години. 7,5 милиарда близо са по оперативните програми, механизма за свързване на Европа над 400 милиона евро, Европейското териториално сътрудничество 165 милиона евро, Фонда за европейско подпомагане на най-нуждаещите с 104 милиона евро и общата земеделска политика и общата политика по рибарство, там са над 7 милиарда и 600 милиона евро. Разбирате, че това за страна като България са огромни средства, от нас зависи по какъв начин ние ще ги използваме, имам предвид по най-ефективен начин, за да има мултипликационен ефект тази голяма инвестиция на Европейския съюз в България. Лесно може да се сметнат и вноските на България в европейския бюджет и ако трябва чисто формално да направим едно изчисление, ще видим, че България получава много, много повече, отколкото отнася в европейския бюджет, въпреки че някои твърдят обратното. Но разбира се, когато фактите говорят, както се казва, и боговете би трябвало да мълчат. С няколко думи да споделя, че темата за възможност пред младите хора е особено актуална, защото сигурно, така като ви говоря в тези обобщени числа, те ви се виждат много така далечни, въпреки че по един или друг начин всяка една от тези програми въздейства върху нашия живот, включително и върху вашия. Но бих искал да се концентрира малко повече върху нещата, които засягат точно младите хора. Всъщност, възможностите, които Европейския съюз дава за младите европейци, са наистина големи, свързани с образование, професионална реализация, културен обмен, пътуване, реализиране на проекти в най-различни области. И тези възможности в края на краищата са възможности за избор. Избор е възможен, когато един човек е информиран, за това колкото по-информирани сте, толкова по-лесно можете да поемете отговорност за вашия избор и за вашето бъдеще в края на краищата. За няколко думи, преди да мина по същество върху това, защо изборите за Европейски парламент са важни. Като че ли някакси в България се прави по-малко връзка или почти никаква между това какво се случва в тъй наречения Брюксел, в европейските институции и това, което се случва тук в България. Тази връзка е толкова опосредствена понякога, че се губи като цяло връзката между решенията, които се взимат в Брюксел и това, което ни се случва на нас в нашата ежедневие. Една от причините, аз самия съм изпитал на гърба си, е, че всъщност решенията, които се взимат в Европейския парламент, обикновено след това в определен период от време, говорим, когато се приемат директиви, те имат определен период, в който трябва да бъдат вкарани в българското законодателство и има един период от време, поне година, година и половина, две, между това какво се решава в Брюксел и как след това то се въвежда в българското законодателство. И дискусията в Брюксел понякога изглежда съвсем откъсната от това, което се случва тук и обратно. Когато едно законодателство трябва да бъде възприето тук в България, се оказва, че дебата изобщо е забравен за това какво е било преди година-две в Европейския парламент и в съвета, съответно. Важно е, смятам, обаче сега да бъдем още по-внимателни в нашия избор, защото всъщност без Европейския парламент и европейските институции да определят изцяло посоката на развитие на Европейския съюз, те в голяма степен задават тенденциите, така да се каже, модата. И за това е изключително важно кои ще бъдат българските и изобщо европейските представители, които ще участват в следващия 5-годишен мандат на Европейския парламент. Аз, разбира се, тук не съм за да правя
кампания на една или друга политическа сила, само да обърна внимание на това, че не е без значение кой ни представлява, кой представлява България в Брюксел. И аз наистина се надявам, поне това мога да го кажа, че в Брюксел България ще бъде представлявана от представители, които първо са наясно защо са там, ще умеят да правят баланса между конкретния тесен български национален интерес и общо европейската рамка, ще могат без да бъдат антиевропейци да устояват българския интерес и обратно, без така да налагат европейския интерес над българския, да насочват и европейската политика. В този смисъл има още нещо интересно в предстоящите избори, което се случва за първ път всъщност, което цели да повиши легитимността на европейските институции. Това е, че за първ път председателя на Европейската комисия ще бъде определен въз основа на резултатите от европейските избори. До сега как се случваше? Гражданите гласуват за Европейски парламент, след това държавните и правителствени ръководители се събират и предлагат някой представител, предлагат някой за председател на Европейската комисия, като на практика нямаше никаква връзка между резултата от европейските избори и това, кой ще бъде председателя на Европейската комисия и съответно кои ще бъдат европейските комисари. Или да кажем, че беше твърде опосредствена тази връзка. Сега имаме този шанс за първ път да участваме в избори, в които председателя на Европейската комисия ще бъде излъчен от политическата сила, която спечели предстоящите европейски избори. Като казвам политическата сила, имам предвид на европейско равнище, мога тук да си позволя да кажа, че общо взето вероятността е едно от двете големи политически семейства да спечели предстоящите избори, това на социалистите или това на Европейската народна партия. Според европейските социологически изследвания нещата са общо взето на кантар, така че може да се каже, че няколко евродепутата могат да направят разликата за това, кой ще спечели следващите избори, така че за първ път наистина по-малките страни членки или даже един, двама, трима депутата от по-малки страни членки могат да се окажат решаващи за това на каква посока ще се наклонят везните и кое политическо семейство ще излъчи следващия председател на Европейската комисия. Така че от тази гледна точка мисля, че и при нас мотивацията за участие в тези избори наистина е по-висока. Естествено, въпросът за избирателната активност е важен, защото колкото повече европейски граждани участват в тези избори, толкова по-легитимен от гледна точка на представителство ще бъде следващия Европейски парламент. А то е единствената пряко избрана европейска институция. И аз наистина би се радвал, ако България е сред страните, които имат избирателна активност, поне над средната. Има и един парадокс в последните години, че всъщност най-ниска избирателната активност точно в новите страни членки на Европейския съюз. Сигурно си струва да анализираме защо това се случва. Няма причини, според мен, България да иска избирателната активност, защото всички социологически проучвания показват, че европейските институции, за разлика от Западна Европа, европейските институции имат много по-високо доверие сред българските граждани, отколкото националните институции. За добро или за лошо, някакси се възприема, че българските институции и правителство, и парламент, и други институции някакси все нещо не им е наред и там в Брюксел има едни институции, които ще им кажат как да направят нещата и те там в Брюксел знаят по-добре. Като го казвам с известна самокритика също, разбира се, защото някакси не сме убедили българските граждани, че националните институции също могат да се ползват с необходимото доверие. Но и това са други елементи, за които после можем да си говорим. Тук пропускам част от нещата, които са свързани с основната тема в последните години. Икономическия растеж, създаването на работни места, един много голям дебат, който се водеше във всички европейски институции и Комисията и парламента, и Европейския съвет и съответните формати на съвета на Европейския съюз. Мисля, че беше намерен в рамките на развитието на кризата, беше намерен известен баланс
между фискалните мерки и мерките за насърчаване на растежа и тези мерки като че ли започнаха полека-лека да дават резултат, защото Европейския съюз като цяло започна неговата икономика да расте, макар че растежа все още е твърде нестабилен. Ние трябва да направим така, че това да бъде насърчено. Един от големите проблеми пред Европейския съюз беше безработицата, продължава да бъде и особено младежката безработица. Това беше в фокуса на вниманието и на Европейския парламент в последните години и всъщност по инициатива и с сериозната подкрепа точно на Европейския парламент беше предложена и приета инициативата за младежка заетост и в периода 2014-2020 година ще бъдат отделени средства от над 6 милиарда евро за мерки, които да подпомогнат създаването на работни места за млади хора. Така наречената младежка гаранция. Българското правителство беше едно от първите, които приеха национален план за заетостта за 2014 година и на практика вече се прилагат мерките по гаранцията за младежта. Ние ще можем да разполагаме с около 55 милиона евро в следващите години, точно по тази програма и 5 от българските 6 региона ще могат да ползват средства по тази програма. Това означава, че всъщност за всеки млад човек на възраст под 25 години ще може да получи предложение за качествена работа или продължаване на образованието, обучението или стажуването в рамките на 4 месеца, след като остане без работа или напусне системата на образованието. Аз съм сигурен, че вие не сте сред хората, които ще останат без работа, защото се обучавате в учебно заведение, което има силни традиции, вие сте добри студенти, сигурно за вас ще се намери работа, но говоря за хората, които наистина биха имали такива трудности. Изпълнението на тази програма стартира през 2014 година и даже тук са дали колегите и данни, че вече 7300 младежи, на 7300 младежи са предоставени такива посреднически услуги под формата на консултиране. Над 6000 млади хора до 29 години са започнали работа на първичния пазар на труда и така нататък, няма да се спирам на детайлите. Въпросът е, че ето един съвсем конкретен резултат, когато се свърши ние работата на време, можем незабавно да се възползваме от възможностите, които дава европейския бюджет. Една от важните насоки на развитие на Европейския съюз е анализа, че предстоящите структурни промени ще направят все по-динамичен пазар на труда, ще има все повече възможности, но изискванията също ще бъдат много по-големи, което означава, че ще има нужда от повече знания, повече умения, които отговарят на изискванията на работните места, които се създават. В тази връзка, за да се постигне баланс между търсене и предлагане на знания и умения, системите на образование и обучение се нуждаят от получаване на временна и регулярна информация за потребностите на икономиката и бизнеса. В тази връзка за улесняване на прехода от образование, обучение към заетост и допълване на знанията с практически умения ще се предоставят възможности за стажуване в реална работна среда и през 2014 година ще продължат да се организират стажове както в процеса на образование и обучение, под формата на ученически, студентски практики на реални работни места, така и след завършване на средно и висше образование за младежите до 29 години. Две думи за Европейската мрежа за работните места. Това е така наречен EURES, мрежата, която цели да подпомогне реализацията на единния европейски пазар на труда. През 2014 година ще се осъществяват дейности, свързани с изграждане на структурата и капацитета на Националното бюро за координация. Всяка страна членка има такова Национално бюро за координация. Без да се спирам в детайлите, да кажа, че в момента този портал предлага близо 2 милиона работни места, свободни работни места в Европейския съюз. И интересното е, че търсещите работа от друга страна са 16 500. Виждате, че тук има едно сериозно разминаване. Това казва, че не че системата не работи, че пазара не е достатъчно гъвкав все още. При положение, че се предлага 2 милиона работни места, а търсещите работа са малко над 16 500. От България са малко под 600.
трябва да кажем, че най-голямо предлагане на работни места има компании в Великобритания и Германия. Мисля, че това е разбираемо, както поради размера на тези страни, така и поради това, че те имат по-отворени икономики. Няколко думи за това, че Европейската програма Хоризонт 2020 създава условия за сътрудничество в областта на научните изследвания и иновации. Това е нещо много важно, защото то е свързано и с реформите в висшето образование, по-добрата осигуреност на търсенето на пазара на труда, посредством това засилено сътрудничество между образователните и изследователските институции и бизнеса. Съответните мерки се взимат и в България, като е важно да бъдат създадени условия за допълняемост на политиките и финансирането на национално и европейско ниво. Какво имам предвид? Като казваме Европейския съюз, под Европейския съюз разбираме и България. Ние сме част от Европейския съюз, затова не бива да разчитаме само на европейските пари, за да си свършим тук работата. Трябва да има нужното съфинансиране, което гарантира, че българските институции от своя страна имат съответния ангажимент. Когато образно казано вадиш и ти пари от джоба си, това е гаранция, че политиката, която реализираш, трябва да получи необходимия резултат. Впрочем, сред стратегическите приоритети на България за финансиране през програмна период 2014-2020 са точно научните изследвания, иновациите, инвестициите в интелигентен растеж. И трябва да кажем, че за пръв път се създава нова оперативна програма, която се нарича Наука и образование за интелигентен растеж и по нея са предвидени близо 600 милиона евро. Те ще бъдат насочени към дейности за развитие на науката и на образованието на всички равнища, включително и за висшето образование. Смятам, че това е един важен пробив и важен сигнал за това, къде България поставя своите приоритети. Вие сте от хората, които вероятно добре знаят също програмата Еразъм Плюс на Европейския съюз, която предоставя и на младите българи редица възможности и перспективи. Бих обърнал специално внимание на нея, защото тя представлява съвсем конкретен пример за това какви възможности дава Европейския съюз на българските студенти. В настоящия програмен период, който започна сега 2014 година, Еразъм Плюс обединява няколко до сега действащи инициативи, което се надяваме, че ще направи и по-лесна за използване тази програма. Тя дава възможност на ученици, студенти, обучаеми млади хора и доброволци, както и на учители и университетски преподаватели, също да провеждат определен период от време като учебна мобилност в друга европейска страна. Тя е ценна, защото по този начин и вие самите може да получите възможност не само да повишите езиковите си умения, но да обогатите знанието, да развиете професионалните си качества и да се запознаете с културата на други европейски страни. Това смятам, че е нещо много важно, защото от една страна Европейския съюз върви към унифициране на законодателство, практики, принципи, но от друга страна много държи да се запази културното многообразие и от тази гледна точка е хубаво да се познаваме едни други. Това ще ни дава възможност по-лесно да работим заедно за напред. Впрочем, за нашата страна през 2014 година повече от 19 милиона евро ще бъдат насочени към дейности, които повишават качеството на българското образование и квалификация на българската образователна общност. От тях над 9 милиона евро са предвидени за сектор висше образование. Това оказвам да знаете, че особено внимание се отделя именно на висшето образование. Като говорим за образование, познаване на други култури, да мина така общо взето към финала на това, което исках да ви кажа, е, че пред вас, завършвайки престижни университети, пак и не чак толкова престижни, достатъчно е все пак да имате необходимите знания, защото понякога знания се получават и в непрестижни университети. Не само дипломата не е важното нещо и кой е издал. Това не важи за вас, пак искам да кажа, но да кажем, че пред българските, особено пред младите хора на България, има редица възможности да работят в европейската администрация. Това го казвам не за да провокирам специален интерес и да ви кажа идете в Брюксел или на други места, където е европейската администрация, защото там се получават по-големи заплати, а защото, да погледнем от другата страна, за България е важно, като страна член на Европейския съюз, повече български представители да бъдат на позиции в европейските институции, защото това ни позволява
по-ефективно да защитаваме нашия интерес. Тук отварям една скоба да кажа, че аз самия като министър се опитвам да създам една по-работеща мрежа между нашите представители в институциите в Брюксел, не само избраните в Европарламента, но и тези, които работят в администрацията, защото само по този начин ние можем да получим допълнителни възможности и механизми да прокарваме нашия национален интерес на време, още на етап, когато една политика започва да се разработва. Ние доста дълго време имахме навика да се сетим къде е нашия интерес, когато вече всичко е на финала и е много трудно и нещо, което вече е тръгнало в една посока да бъде променено. Сега се опитваме да го обърнем. Затова обръщам вашето внимание на възможностите за работа в Европейския съюз. Има една европейска служба за подбор на персонала. Тя е звеното, което организира различните конкурси за различни видове заетост в институциите. И смятам, че по този начин, ако дори за известно време само станете част от тези институции, вие ще можете да работите и за България, разбира се, но и като цяло за развитието на Европейския съюз. Естествено, най-много са възможностите за работа и повишаване на квалификацията в Европейската комисия. Тя разполага, тя е най-многочислената европейска институция, няма да се спирам тук на детайлите, но искам да кажа, че реализация там могат да намерят млади хора, завършили образование в най-разнообразни области, тъй като Европейската комисия се занимава с целия спектър от възможни теми и въпроси, затова и там търсят специалисти от най-разнообразни специалности. Например, може даже има океанология, комуникация, ветеринарна медицина, включително и така по-известните право, политология, икономика и пак казвам, от всякакви специалности може да бъде търсена реализация. Там и наистина мога да кажа, че придобития в тези институции опит е наистина изключително ценен, защото част от хората след това се връщат в българските институции и носят едно специфично знание, което ще бъде много полезно. Да ви кажа също, че и сега като студенти, преди да сте завършили, има редица възможности за стажуване в европейските институции и парламента, най-много разбира се са в комисията. Можете да намерите повече информация по този въпрос на сайта на Европейската комисия и на съответните институции. Наистина такъв стаж е полезен. Трябва да ви кажа, че аз преди много години вече станаха, но също минах през такъв стаж в Европейския парламент. Тогава не ми е минало през ума, че някой ден ще се върна в Европейския парламент като европейски депутат, но това след това ми беше много полезно, защото най-гледната точка на администрацията, на хората, които работят в парламента, как те се отнасят към европейските депутати и какво един европейски депутат може да очаква от съответната институция. Мисля, че с това трябва да приключа, само да споделя също, че едно от нещата, които са важни, сега като министър аз го виждам, много е важно в българската администрация също да влизат качествени хора, които са добре подготвени, мотивирани. Разбира се, проблема с заплащането е ключов. Ние това го изпитваме в Министерството на външните работи, няма как да го споделя и с вас, защото ние имаме много високи изисквания за младите хора, които искат да дойдат на работа в Министерството на външните работи, но заплатите, които можем да им предложим, са доста, как да кажа, ограничени на фона на това, което частният бизнес би им предложил за тези знания и квалификация. Ние не сме особено конкурентни, но пък от друга страна има хора, които наистина са мотивирани, въпреки ниското заплащане, да дойдат, да работят, да се посветят на външната политика, на защитата на националния интерес. И казвам, че все още има достатъчно такива млади хора. Ние всяка година правим поне около 40 човека средно през годишно идват в Министерството на външните работи по тази програма, как се казваш? Старт в кариерата, да. Значи, отделно от стажовете, които правим, е този старт в кариерата и една немалка част остават в Министерството. Тръгнах да го разказвам това, защото също има една практика за командироване на национални експерти в европейските институции. Най-често това са млади хора, които отиват в европейските институции за определен период от време и след това се връщат в националната администрация. Накрая, наистина накрая, да кажа, че
На България предстои едно много сериозно предизвикателство. През 2018 година ние ще председателстваме, ще бъдем ротационен председател на Европейския съюз. Това ще се случи в мандата на Европейския парламент, който бъде избран сега на 25 май и в рамките на мандата на Европейската комисия, която ще проистече от сегашните избори. Така че ето още една причина ние с още по-голямо внимание да се отнесем към предстоящите европейски избори. В рамките на подготовката на България за това председателство съм убеден, че ще бъдат създадени редица възможности за млади подготвени хора, които да подкрепят и Министерството на външните работи, което ще бъде водещо, разбира се, но в това председателство ще бъде включена цялата българска администрация, на практика почти всички министерства, така че те също ще имат нужда от допълнителна подкрепа в периода на подготовка и провеждане на самото председателство. В край на краищата искам да ви кажа, че България, нека да не прозвучи много патетично, но пътя на България напред зависи в огромна степен от отношението и ангажимента на младите хора. Младите хора са носители на промяната. Младите хора са тези, които, особено на ваша възраст, аз съм вече от малко по-старите, които са формирани изцяло в новите условия. Аз знам колко по-различен е начинът на мислене и знам защо е толкова важно на младите хора да бъде даден шанс. Защото те имат, освен че имат друг поглед, имат различна амбиция, бих казал различна мотивация. Сигурен съм, че всеки един от вас би искал да види България истински европейска държава, която така не е на опашката по доходи, не е сред най-критикуваните за борба с престъпността, за корупция, за едно или друго, което все нещо не е направило както трябва. Тук има два аспекта. Естествено, ние добре си знаем нашите проблеми. Друг е въпрос, защо не е толкова трудно по-бързо да ги решаваме. Но другия елемент е понякога и липсата на самочувствие. Ще дам само конкретен пример. През миналата година започна един преглед на Европейската комисия по отношение на равнището на корупция в страните членки. Оказа се, че естествено България не е сред светущите по тези показатели, но се оказа, че ние съвсем не сме сред най-корумпираните, или поне по критериите, които беше използвала Европейската комисия по този въпрос. Това го казвам не за да намалее нашата амбиция и ангажимент да се борим с корупцията по всички етажи. От най-горе до най-ниското равнище, но защото понякога, като последна страна членка, заедно с Румъния, включва се в Европейския съюз, ние най-често така сме сочени с пръст и някак си вече сме свикнали се за нещо да сме виновни. Мисля си, че ако повече млади хора с истинско европейско самочувствие, които се чувстват свободни и нямат натрупванията от миналото и колебанията, понякога страха от новото, от европейското. Ако повече такива млади хора са на водещи позиции, смятам, че това ще допринесе и да се справи с проблемите, но ще допринесе и България да стои с по-голямо самочувствие в европейското семейство и да отстоява по-ефективно, по-адекватно своя интерес. И като го казах това, да кажа, че на сегашните европейски избори, освен че можете да си харесате различни партии, можете да си харесате и различни кандидати от листите на тези партии. Знаете, че този път беше намален прагът на преференцията, т.е. ако повече хора харесат един човек от листата на дадена партия, който е някъде назад в листата, той лесно би могъл да мине най-отпред. И аз си мисля, че този път би трябвало тази преференция да бъде по-широко разгласена сред българските избиратели, защото това първо ще засили интереса и ще накара хората да прочитат малко по-внимателно кого все пак предлагат партиите, но имат много по-голям избор. Като казвам по-голям, наистина го вярвам. Аз знам, че много партии и партийни лидери не биха искали някой да се намеси в подреждането на листата им.
И те се предложили така и така искат да бъде. Искат, който е първи, той да е този, който ще влезе в Европейския парламент или съответно както е разпределено. Все си мисля, че българските граждани, особено пък младите хора, могат да направят това усилие и да поразбъркат някои сметки, да си харесат някои от тези листи и да ги сложат по-напред, за да покажат, че наистина правото на избор се упражнява максимално повече от това, с което са свикнали политическите партии в този момент. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че не ви успах прекалено и съм готов да отговарям на всякакви въпроси.